Служебното правителство направи една крачка в това положение, но тя е половин крачка. Специално по средствата за гасение на пожари, ще ви кажа каква е полукрачката. Полукрачката е, че в Плана за възстановяване и устойчивост заложихме проект за медицински хеликоптери, което е добре, възприема се добре, дай Боже да станат бързо, защото такава необходимост имаме и тя е неотложна. В по-широкия кръг на темата хеликоптерни и летателни средства, при дискутирането на този проект стигнахме до извода, че няма да е лошо и няма да е зле да се направи цялостна държавна структура под формата на държавна агенция, в която да има не само медицински хеликоптери, но и хеликоптери за гасени на пожари, за извънредни ситуации и други летателни средства. Дадахме си обаче сметка, че нашия период на действие и времето, с което разполагаме, не е достатъчен да се аргументира един такъв пълен проект в цялата му същност. И по тази причина се ограничихме само около медицинските хеликоптери. Да, прав сте, в момента, за съжаление, имаме един хеликоптер, който работи от военновъздушните сили. От вторник ще има още един на разположение и вероятно до 10 дена и трети. Но това ни е капацитета в момента. Ако нещата си обърнат и станат по-тревожни, ние ще трябва по европейски механизъм да искаме помощ от друга държава с летателна техника, защото нашата е недостатъчна и разчитаме на нашите огнеборци на место, които са по земята, разбира се, от състава на Министерството на вътрешните работи.